Здравейте от Geraka.com. Представяме ви поредният артикул от продуктовата гама на немският производител Blanco. Това е кухненски смесител от серията Blanco Nea. Виждате отблизо как изглежда самият артикул. Той има извит дълъг чучур, както и дълга ръкохватка. Специфичното тук е, че чучурът не тръгва от основата на смесителя, както при множество от моделите, а тръгва високо от тялото, така че да създаде разстояние между аератора и коритото, за да направи използването на смесителя още по-удобно. Смесителят в момента е в цвят кафе, същия цвят като този върху който е поставен на умивалника, за да може да бъде идеално съчетанието, но се произвежда във всички предлагани от Blanco от цветове, за да могат да бъдат съответно добри съчетанията. Бяла мивка с бял смесител, черна с черен и така нататък. Смесителят е с дължина на чучура 20 см. Интересен.